Качи ме на Виенското колело, издаде игриво заповед Сара. Никакви разговори повече на тази тема. Преди да е помислила и да си я дала сметка за всички последствия. Искам да се вникнем на високо, откъдето се вижда всичко. Може ли да те целуна, когато стигнем най-горе? Може и 2 пъти, ако успееш. Джони тръгна подире и към касата, където пожертва още $1. И докато плащаше, и заразправя. Познавах едно момче в гимназията, което работеше на панаира. Та от него съм чувал, че монтьорите като правило са пияни, заляни, когато сглобяват Виенското колело и постоянно забравят на затегнати разни. Върви по дяволите, прекъсна го нехайно тя. Никой не живее вечно. Но всеки се опитва, ако си забелязала. Той я последва в люлеещата се гондола. А когато се озовяха най-горе, Джони успя да я целуне и то няколко пъти. Октомврийският вятър разбъркваше косите им. Главната алея се разстилаше в мрака под тях, подобно на светещ циферблат.